Това означава за мен една стъпка и радвам се, че хората са успели да видят в моите картини нещо, което е стойностно, нещо, което е българско, истинско и нещо, което нас трябва да ни трогва като хора, които ходим по тази земя и дишаме и може би съм ги докоснал, защото това ми е и целта и това само ме радва, нали, че хората са ме оценили толкова високо. Това е да си пазител. И аз разсъждавам, че всички хора са пазители, но май не е така. Така че тази награда я приемам доста високо, като висока оценка от асоциацията, която организира тази инициатива. И се радвам, когато имат именно такива хора и виждат от друг ъгъл живота, а не само в това да консумираме, да бъдем чисто просто едни консуматори. И че живота е даден, защото живота не е само даден.